ухо към рамо. Ако чуваме леко хрускане, това е стреса, ватата, всичко това задържано там. Хайде, нека да хванем с дясната ръка главата и силно да изтегля, така че хубаво тук гушката да се разтегне. Задръж мъничко там. 3 дъха. Супер. Сега ще протегна лявата ръка в страни с китката силно назад и разтворени пръсти на ръце. Ръката лекичко надолу, лекичко по-надолу от нивото на рамото. Рамото хубаво надолу, ръката малко по-надолу. И сега лекичко движа главата до някакъв момент искам да намеря, в който усещам най-силно това опъване чак тук до китката, до малкия пръст може би. И сега наблюдавайте дългите бавни вдишвания и издишвания какво правят. Как усилват усещането. Как буквално влизате с дъха. Четири дъха, издишай бавно и продължително и още веднъж бавно вдишвам. И издишам. 3 бавни кръгчета навън с ръката. 1, 2, 3. И на другата страничка. 1, 2, 3. Вдишай лекичко, изтегли ръката назад, главата хубавко настрани. Издишаш и лекичко главата напред и надолу. 3 пъти вдишаш. Издишаш. И вдишай, вдишай, вдишай. Издишай лекичко, пусни главата и върни. Ако са започнали вече мравучкания, започнаха ли мравучкания по ръката? При мен да, ето тук. Значи хубаво сме разпънали нервните каналчета на другата страничка. Хайде, раздвижете отново главата наляво и надясно. Изпънете хубаво ръцете надолу, силно наклони главата наляво. И хайде, ще обтегна, ще изтегля хубаво. Протегни дясната ръка в страни, китката силно назад и няколко кръгчета в едната посока и в другата. Китката силно да натиска назад. 90 градуса ъгъл искам. Дайте ми китката хубаво в страни и силно натисни назад и отвори пръстите на ръката, докато не усетиш наистина опъване, тегляне, мравучкане, усещания. Супер! Вдишай, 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 издишай 3 пъти напред. 1, вдишай бавно, 2 и 3. Бавно връщаш, поставяме ръцете на тила, отваряме хубаво лакти, събираме лопатки. Сега искам с вдишване да изтеглите хубаво и гърдите напред и нагоре. Отваряй лакти, събирай лопатки, издишай. И отпускаме ръцете, прибираме лакти и отпускаме ръцете. Вдишвам 3 пъти така. Вдишай, вдишай, вдишай. Издишай. И последно. Издишай. Бавничко с вдишване. Върни. И сега ще направим много подобно нещо, само че ето тук. Ще се навеждаме напред по този начин. Вдишам, изтеглям, отварям гърдите
Издишам. 5 пъти. Вдишай. Издишай. Още веднъж вдишай, вдишай, вдишай. Издишай, лекичко отпусни, заобли гръбче, брадичка към ключица. 1. Издишай въздуха от корема. 2 и 3. Бавничко връщам тук. Окей. Хайде да отпуснем отново бедрата напред. Дясна върху лява. Ето по този начин. Искам хубаво да опитате да доближите ръцете, да изпънете длани, лактите напред, ръцете нагоре. Вдишаш, извиваш гърба, лакти напред, ръцете назад, лакти нагоре, ръцете назад. Издишаш. 3 пъти. Издишаш. Последно. Издишаш. Сменяме ръцете. Лява горе, дясна долу. Хубаво да залепна. Хубаво изтегли раменцата надолу, лактите напред и ръцете теглят нагоре. Вдишам, извивам гърба. Погледа следи пръстите на ръцете. Това за правилната позиция на вратлето. Разбира се, не е тук. Тук стягате коремчето и вдишате. Вдишам. Бавно. Издишаш. И още веднъж. Супер. Издишай. Бавничко пускаш, тръскваш ръцете. Чудесно. И хайде, още едно нещичко ще направим само тук. Преплетете пръстчета на ръце. Вдишаш, изтегляш хубаво, издишаш. Винаги с вдъха, винаги бавничко. Вдишам, издишам. Последно. Окей, бавничко върни. И едно, хубавко обтягай, върни. 2, издишай. 3, издишай. Още веднъж, хубавко, върни. И последно. Добре, и сега ще искам много важно движение, да дам ръката навътре, хубаво изпъната ръката, хванете я с другата и опитайте, без да се обръщам, няма да се обръщам. Хубавко ръката и сега усещането е на лопатката ми, на лопатката, как хубавко лопатката, добре, се придвижва към гръбнака. Ето тук отварям. От гърдите напред, от центъра на гърдите. Сега надясно следя тази линия. Вдишвам. Издишам. И още веднъж. Издишай. Окей. И другата ръчичка. Добре, нали, тази ръка, добре, дай ръката отпред. Добре, тази беше завъртяната, нали, при теб? Тази сега ще върталява. Да, добре, чудесно, да. Окей. И хайде. Хубавко изтеглете ръката, равното където трябва, стабилизирано тук в сератуса. Супер. Вътрешна ротация, хубава в ръката и сега трябва да тръгне малко надолу към кръста. Ето, нали виждате, хубаво да заобиколи. Дайте ми гърдите напред, хванете с тази другата ръка, защото
видях той моя лак, той стърчеше, викам, да не би, нали, защото този лакът хубаво искам да го скриете, да не го виждам. Да, супер, да. И хайде, остани мъничко тук, може да усетиш, лекичко да пуснеш главата на другата страничка. Може да отворите устата няколко пъти, забравих на предната страна. Хубаво отваряй. Окей. И бавничко. Върни и пусни. Сега, това, което ще направим е само... Днеска ще работим само горе, в гърба, рамене и вратле. Сега това, което ще направим, ще бъде, даже сложете си болстърчето за повече височина. Не го бъдете ви, аз за видеото ще сваля, да е хубав. Добре, не го бъдете. Ще направим Анахата асана с ръцете на болстера за повече височина. Дайте хубаво ръцете, хубаво, вижте как хубаво е така. Така, да. Супер. И хайде, няколко пъти само вдишам, заоблям. Искам да избутате гръбчето между лопатките. Лопатките да се раздалечат. Извинете, издишам. Стягам корема. Вдишам, натискам гърдите надолу. 3 пъти издишаш. Вдишаш. И още веднъж. Издишай и хайде. Натискай надолу гърдите. Лопатките се събират една към друга. Ръцете натискат в болстерчето. 5 дъха. 3, 4, усещайте как се разтягат целите ръце също. 5. Супер. Много бавничко. Ще излезем от тук. И това, което ще направим е свинг с болстер. Окей? Свинкса реално е, даже той е преди кобра. Той е толкова... Ще сложим ръцете ето тук. Ето точка така. Болстърчето, нали така, под долните, под гърдите, от долните ребра нагоре. Ето, от края на ребрата нагоре. Супер. И хайде, ще сложа ръцете и сега трябва обаче малко да се научим, нали, вижте го при мен. Случва ли се нещо тук? Нищо, нали? Хайде, с вдишване, хубаво това нещо ще бутне назад, а гърдите напред и ще повдигнете гръдния кош. 5 бавни дъха. Лекичко, само ръцете махнете, хубавко сложете ребрата, хванете ръцете зад гърба и 5 пъти. 1, тук имате, вижте колко по-голям ход, отколкото от земята. Изпука ли нещо? Да. Супер! Събирай лопатки, натискай от краката. 2, издишай. Внимавайте, искам главата ви да си стои хубавко, без, нали, да не тръгвате от главата. Вдишвам, повдигам и сега главата. Ако искате, издишаш, връщаш. И последно, задръж мъничко. 1, 2. Отбутвай се от болстера. Сега имате болстер, от който да се отбутвате назад. 3, 4, 5. Супер, бавничко върни, сложете ръцете така на болстерчето
И съберете лопатки зад гърба мъничко. Супер. Завъртете главата надясно, брадичката към рамото и наляво. Супер. Бавничко ще се държа лакти прибрани. Това е много важно за това, което говорим. Лакти прибрани. Дръж лактите. Дръж лактите. Така. Даже казваме лакти изтискани навътре. Extended баласана с болстерче. Окей, хубаво се протегнете. И задръж мъничко тук. Почивчица. Почивчица. Лили, опитай да седнеш на петите. Първо искам, опитай, колкото може да си по-назад от дупето, да седнеш на петите. И тогава, в този случай, трябва да дадем една малка възглавничка под дупето и петите. Махай, тя мъничко и остава. Не е много. Добре, чакай само аз. Да, колко е свалила. Да, тя преди изобщо. Лили, какво стана? Тук има лепенки на палочката. Нещо се сърипвам, нещо отходи. Ето така. Хубав контакт, тук искам да държиш. Така. Дупето натиска назад, ръцете теглят напред. Чудничко. Супер. Окей. Добре. И сега бавничко ще излезете от тук и това, което ще направим, ще легнем и ще сложим мъничко дупето, таза на болстерчето. И пак ще легна назад и хубаво ще отпусна. И сега ще започна. Хубаво го сложете болстера под дупето. Окей, хванете си главата и ако вдигнете и лекичко завъртете главата, брадичка към ключица, хубаво вратленицето да е. И искам да хванете дясното краче с издишане лекичко да разтегнете тук. Хайде, мъничко да сменим областта. Тялото си е система, всичко е свързано. Нали, както казахме, от стъпалата ще зависи много от цялата система и всичко се предава нагоре по веригата. От таза, от позицията на таза ще зависи и кръста, и корема, и гърба, и раменете, позицията на главата пък, особено от подвижността и гъвкавостта на гърба. Супер! И смени, дайте лявото краченце. Така че, но днес основно с вратлето и раменцата ще поработим и горната част на гърба. Още мъничко с издишане, изтискай хубаво бедрото към те. Супер! И сега ще повдигнем мъничко двата крака горе, супер удобно е с болстерчето. Хванете болстера с ръцете, хубавко се нагласете, хубавко залепете лопатките. Искам хубаво да приберете лопатки, да ги залепите в земята. И хайде, ще повдигна бедрата горе и ще отпусна мъничко. Стъпалцата сякаш поддържат тавана, окей? Активни сме, не сме тотално отпуснати. Бедрата се въртят във вътрешна ротация. Просто починете мъничко тук. 3, 4, 5. Пуснете едното краче долу. Пусни левия крак долу. Притегли десния към теб. Притегли хубаво. Без ръце, нали знаете? Стягате дясната част на коленчето. Левия натиска надолу, десния към вас. Още 5 дъха. И смени. Лявото краче горе, десния може да е в шпиц, хубаво да натиска към земята, левия крак горе, стегни коремчето и буквално със силата на хипфлексора, с издишане притегляйте крачето още мъничко
И още мъничко към вас. Окей. Бавно пускаш. Лекичко ще се завъртим на една страна сега, за да се обърнем обратно. Добре. И ще вземем блокчетата. И сега ще сложим това блокче, до сега не сме го слагали там. Първо обаче ще го сложим на тила, както в края на други практики. Окей, тук. Там, където врата, аз го слагам на тази по-високата степен, мога и на още по-високата, но нека, нали, всички да започнем от тук. И хайде сега ще отпусна ръцете и ще оставя врата хубаво да се изтегли. Това е като тракция, нали? Прешленчетата обяснихме за тях. Те сега е така лекичко от тежестта ви. Наблюдавайте и дишането. Те просто ще им дадем временце мъничко да се отдалечат един от друг. Хубаво сложете лопатките в земята, отпуснете рамената, развъртайте ръцете навън, във външна ротация. Лакътчето лекичко прибрано към долните ребра. Ще останем още 10 дъха тук, просто наблюдаваме. И разбира се, усетете там това триъгълниче в основата на врата. Оставете да потъне блокчето в тъканта там. Отпускайте врата. Отпускайте. И когато пожелаете, можете леко да започнете да въртите главата по коста наляво и надясно няколко пъти. Много бавно, много спокойно. И болката, ако намерите местенце, малко задръжте там. Аз намерих. И бавничко на другата страна. Това е нервната ни система. Ето на тази страна няма тая болка там на едно място. Вдишвам към центъра, за да отиде главата с издишане. Пускам. Можете и вие да издадете звук като мен, само мен не ме боли. Лъжете, нали? Супер, бавничко. С издишане пускаш главата надолу, всъщност не я пускаш, ти я движиш. Оле, как боли ето. Накрая. Да, накрая, ма на мен от дясната страна. От другата как е? Не, няма. Не, нали? Явно всичките сме с еднакъв бък. Хайде, още веднъж поне. Супер. Да. И сега, милички, ще сложим блокчето малко по-надолу. И вижте какво ще направя. Гледнете, ще оставя врата, така ще сложа блокчето, вижте, нагоре ще го сложа. До сега не сме го слагали там. И ще оставя врата хубаво да, ето тук, да обере, да, така, ето така. И ще отпусна. Окей. Вижте къде съм го сложила нагоре на раменцата и хубавко ще оставя. Тук ще се образува една като якичка буквално, така че врата е напълно предпазен
И сега обаче първо искам да усетите това, че врата ви е напълно предпазен, нали? Нито виси, тила докосва блокчето, нали? Главата ви докосва блокчето. Супер! И хайде сега искам да се фокусираме тук в гърлената чакра, пети център, нали? Щитовидна жлеза. И също казахме, че сега прешлените тук отпред се отварят, нали? Така казахме. Хайде, с вдишване осъзнавайте това, как брадичката изнася и на седна по тавана и назад. Дишам. Още веднъж да покажа за видеото, къде слагам блокчето. Горе. И хубавко пускаме. Така, главата. Хайде, още 10 дъха, отпуснете мъничко, после ще се завъртим на една страничка, когато се изправяме. Можете да направите обратна захапка тук. Хубавко да усетите гърлото, тук областта, точно под брадичката. И даже да отворите няколко пъти силно устата. Не знам, аз намерих един толкова приятен момент тук. Хайде да направим мъничко и това уджай дишане. Много е полезно тук за стимулация. Мек звук, който издаваме в областта на глотиса на вдишване и издишване. Щом не мърдате, значи вие сте добре. Хайде, 5 бавни дъха, да ги чуя, мек, нежен звук. Гърдите се повдигат, отпускат. И бавничко, на лакти, лекичко. Опитайте да не напрягате врата, когато се изправяте. И ще сложим блокчето малко по-назад, но малко. И вижте сега какво ще направя. Ще се сложа ръцете на зад тила, ще си направя възглавничко. По-надолу, от главата, по-надолу. Малко, но лопатките да са на ето. Виж, лопатките да са там. И хайде, хващаме си главата и сега правя масажче. Дясната страна сега ще отивам наляво лекичко. Вдишам, връщам и издишам лявата. Отпускам се, т.е. повече надясно, лекичко усупвам. Няколко пъти. Да вижда леко. Идеята е да вляза в мускулатурата, да натискам и да правя движения. Вдишам, връщам през центъра, увисвам лекичко и сега лявата страна сякаш се обръщам надясно.
бавно. И пускам надолу. Пускам. Окей, на мен главата ми стига в земята, като пусна тук съвсем надолу. Ще дойда ако вашата глава не тила, хубаво е така да стига, да чувствам вратлето хубаво разтегнато. Ако вашата глава не стига, вземете другото блокче и го поставете под тила. И нека хубаво лопатките да са на блокчето. Може няколко пъти да натиснете, даже така, да направите надолу, пускаш и напред няколко пъти. Аз ще изляза все пак да видя как вървим с времето. Добре, имаме супер. Си време и всичко. Окей. Нека да се върна при вас. Хайде, още 5 дъха. И бавничко ще се изправим. Може да хванете хубаво главата, вратлето, да повдигнете и лекичко да се изправите. И сега ще направим няколко позички с усукване в горната част на гърба. Даже първо ще протегна краката напред. Okay. Раздвижете раменцата, как се чувстват? Като топлина, много добре, нали? Като топлина, като отпускане, като... Добре, раздвижете лекичко лопатките по-скоро, защото лопатката е тази, между другото, рамка е това. То не се... Окей, так много нали, фокусирайте се на лопатките, защото тях движим. Главата, нали, дайте главата хубаво на мястото и движа само лопатките, супер. Събирам ги назад, изнасям ги напред, супер. И обратно. Сега ги отварям, такачка, супер. Хайде сега, ще изправя гръбчето, ще завъртя цялата торакална част, хайде, наляво, лявата ръка от външната страна на дясното бедро. 5 бавни дъха. Да, няма нищо. И главата последно. Искам да усетите как, когато усучите главата, брадичката търси дясното рамо, как цялата тук лява страничка сега трябва да започнете да имате усещания по бузата, по вратлето. Окей. И сега даже ще дам дясната ръка във вътрешна ротация, да съм сигурна, че лопатката се приближава. Сгънете дясното кръче. Окей. Ето ви един хубав вариант. Добре, така също става. Да, чудесно, Зори. Начисни коляното към земята. Да, може да сложиш блокче. Натисни бедрото. Поли сложи блокче, не ти обърка ръце с другия край. Няма нищо, смени крака. Усукванията са така, малко са сложни. Окей? Хайде сега. Левия крак ще остане, левия сочи напред и спън. Взимам си десния, сгъвам го в външна ротация, пръстчетата на дясното кръче с шпиц. Вътрешна ротация в дясната ръка. Десен дясна. И на мен ми е трудно. Десен дясна. Дания, гледаш напред. Хайде. Аз гледам напред. Ръката работи от ума, не от очи. Гледай към мен.
Окей, вътрешна ротация в дясната ръка. Хубаво, не гледай ръката, гледай напред, за да не се обръщаш след нея. Точно така, дай. Добре, добре, хвани буза, клин нещо, няма значение с тази ръка, супер. С лявата ръка силно натисни дясното бедро на този да не пада. Управи, така. И хайде сега, започвам да въртя от центъра на гърдите. Първо вдишвам. Да, твоите са умори, само. Ама ти не трябва. Знаеш ли какво правите вие? Аз днеска полудях в пулса, това ще го кажа пред камера. Докато аз обяснявам всяко едно движение бавно и спокойно как трябва да се, нали, го изпълняваме, нали, хората се предполагат, че в този момент трябва да изпълняват всичко, което аз обяснявам, те седат и ме гледат. И после, когато аз ви обясня всичко, кажа движението и вече съм вътре в позата, те си направят каквото си решат. Не, милички, за това давам тези инструкции. Вие гледате, слушате, изпълнявате, натискаш. Вътрешна ротация, гледам напред, хващам каквото хвана, вдишвам. Това е друго. Издишвам. 5 дъха. И сега дясната лопатка се мести хубаво назад към гръбнака. Гърдите от центъра надясно всичко хубаво разтягам. Завъртаме брадичката, 5 дъха. 3, 4, 5. Връщам само главата с вдишване. Само главата. Усочи на другата страна сега. Издишай на място и бавничко пусни. Окей? Другата страничка. Не хващай кръка. Не го хващай. Остави ръцете. Хвана си кръка. Дай да го сложим и там. Не, милички. Вдишвам. Издишвам. Айде. Добре, айде сега може лекичко да го хванеш. Добре, отдолу под глезенчето. Натискам. Вдишвам. Издишам. Вдишвам. Издишвам. 10 дъха. С всяко вдишване създавам пространство нагоре, нали, между пречлените. Веднъж вдишали и създали още маничко екстра пространство, с издишане го манипулираме, усупваме още малко, нали така? Четири, 5. Вдишай към на другата страна и издишай на място и бавничко пусни. Окей? Това трябва да е нещото, което ръцете ни трябва да могат да направят. Добре? Ами остана като за края на практиката. Ще си направим цялата поредица от свещ, рало и рибка, които много добре работят точно за хайде. Без болстерчета вече, без. Хайде да видим какво сме. Нали, хубавко ще легнем. С вдишване натискаме хубаво от ръцете, повдигаш високо горе. И сега тук трябва в този момент да започнете да приближавате лопатките една към друга, лактите да сочат точно напред, не в страни. Главата да е на тила, брадичка към ключица. Вратлето разтегнато хубаво легнал в постелката. С издишане бавничко спускам краката назад.
двата крака заедно. Бавно и с контрол. Сега, или хванете постелката и спънете постелката сякаш далеч от вас хубаво. И преплетете пръсти на ръце и хубаво натиснете ръцете към земята. 10 дъха. Супер! С издишане бавничко спускаме прешлен по прешлен от горните прешлени. А ако можете да държите бедрата колкото може по-близо до торса, чудно. И бавничко спусни. Хайде, най-лесното вариантче на рибка ще направим. Отново, виждате как тук всичко отново става въпрос за това да можете да съберете хубаво лопатките една към друга, към гръбнака. С вдишване силно избутай гърдите нагоре, лактите хубаво да са прибрани. Вдишай, избутай сърцето нагоре и сега бавничко тръгнете с брадичката. Изтеглете главата силно назад, преди да сме я сложили в земята, правим цялото това изтегляне. И чак тогава център на главата в земята. Ушите трябва да ви писнат тук вече. По цялото лице трябва да чувствате обратна захапка. Супер. Бавничко излез от тук. Окей, сега ще пригърнем лекичко бедрата към нас. И бавничко ще започнем да въртим главата наляво и надясно. Чудесно, имаме и за самото заключение временце. Хайде, тази най-любимата. Сега почти си обърнем обратно. По коремче. И към мен с лице към мен. Проверете как се чувства. Моя се чувства много добре. Вижте, има ли разлика? Поли, направи си една четуранга, точно така, да. Да. Не сме направо, не сме. Някой път трябва и да не залипсва. Хайде, лягам сега. Хубав купа. Вижте, даже тук има една позичка, нали, за ето така ръцете, опъвам брадичката хубаво на пода и айде мъничко, като искаш малко. Без да напрягаме на врата, искам да се изправим. Чудно. Ето ви едно хубаво скакалче. Съберете хубаво лопатки. И последно, вдишай и задръж. Не напрягам братле. Даже бутам братлето назад. Мога лекичко да усуча хубаво. Забележете разтягането. Взимам си блокчето. Сещате се кои ще правим. Сега може на най-високата степен. Да. Сега тук слагам това поправя. Ето тази. Ето това натрупване тук, където ни. Хайде, слагам брадичката и силно аз се отпускам. Окей съм. Да, трябва хубаво цялата е тази долната челюст да е легнала.
И ще забележите, че колкото по-неправилно стои главата, толкова по-малко от челюстта ви може да легне, а само брадичката. Докато е така, искам да държиш блокчето и хубаво да гледаш, да изнасяш брадичката, хубаво, така, опитай. Да, изнася, така. Също хубаво да може долната част да ляга. Тоест главата, нали, тя трябва да отиде, брадичката ще я дам нагоре и тогава ще сложа, колкото може. И тогава ще отпусна. Ами Лили, защо не дадеш на по-ниската степен? Виж, хубаво изнеси. Нали, не забивай брадичката надолу, първо изнеси хубаво, разпъни гушката и сложи. Така. И отпускай. Ако някой не се чувства никак добре тук, да излезне. Защото аз ви чувствам толкова спокойни, сякаш не ви е приятно. Много се надявам да сме стигнали до този момент. Но ако има някакви, не знам, много неприятни усещания някой, не искам да си мълчи, искам да каже. И най-важно е да обдишваме цялото това нещо. И главата на една страна и на другата страна. Аз тук слагам на тази. Сте много красиви в тази поза. Не, наистина, аз ги чувствам, сякаш ме... Нали? И ми се иска наистина така да го усещате, защото тя си е странна, все пак, нали, някой пък го е страх врата ми това. Ние всъщност толкова лоши неща си правим по цял ден на врата, а то това не се струва, че е, нали, нещо страшно. Хубаво, браво на вас. Как много приятно. Лягам хубаво, завъртам цялата челюст, хубаво челюстта и пак отпускам. Отново от ръцете може да си контролирате тежестта. Ако не ви е страх да се отпуснете, хубаво да легне челюстта, отпуснете ръцете и наблюдавайте какво се случва в отсрещната страна. Как костта бавничко започва да се мести. И искам да усетите колко бавно е усещането. Точно така работят и органите. Нали, кости, сухожилия. Нали, някои органи също са ин, пък други са ян. Но така работят тези тъкани, твърдите тъкани. Бавно. Трябва да приложим усилие дълго време. Тежест. В случая тежестта, нашата тежест. И отново бавничко ще излезем и за последно ще сложим чеп. Отпускам хубаво челцето, главата. Ще вземем 10 дъха така с този
натиск. Тук аз не махам ръцете, но мъничко така да поддържам. Пуснала съм пак главата. Следете дишането, усещайте как със всяко издишване сякаш се повдигате леко. Разширявате всяка една фибричка, с всяко издишане като отпускане малко повече, потъване малко повече. Трябва да ги има тези финни усещания. И лекичко започвам да движа главата по блокчето, челото, наляво и надясно, така че да се направя хубав масаж. Тук по веждите, към слепоочието и обратно връщам като валече. Много ми харесва това. Бавничко. Супер. И шавасана ще си направим последния начин. Нали това не е шавасана? То е ясно. Издишаш тук, почиваш маличко. И на другата страничка сменете кръчето. Въпреки че да кажем аз ще остана малко повече на тази лявата, с левия крак съм, защото знам, че лявата тазобедрена ми е по-малко отворена от дясната. Чудно оставате така още мъничко. И бавничко до седнало положение. И тук сега много ми се иска да седнем правилно. И аз съм като хора, може да се. Да. Хайде да седнем пак на полстричето. Оставете лекичко бедрата да се спуснат надолу. Хубаво поставете точно седалищните кости. И отново искам да помислим за главата. Как ще бутна вратлето назад, брадичката, вратлето назад, брадичката надолу, врата. Сложете си дясната ръка на врата и бутнете врата срещу ръката, не нещо друго. Врата срещу ръката, брадичката лекичко надолу. И ето, нали, като стърчат коленете, не е най-приятното да сложите ръцете отгоре.
Затова винаги можете да ползвате пък ето тази ползичка. Супер! Поставяме ръце пред гърди, дишам заедно за ом. Шанти, шанти, шанти. Благодаря ви за прекрасната практика. Окей. Сещайте се от време на време да поставите главата на мястото и тогава да си изкарате един комплекс упражнения. Окей, защото за нищо не служи, ако главата е виснала, пък ние, нали, правим някакви упражнения. Първо трябва да се постави на място. Вратта хубавко да избута назад. Да избута назад. Има едно упражнение с един, ето се едно, то е еластик. Това не е еластик, обаче е такачка. Нали, еластик е това и так, и врата бута назад, нали, ти виждаш как, нали, еластика се разтяга. Трябват си и такива упражнения, милички. Просто си трябва, защото това е мускул, който е това, нали, където каза. Като седнеш с изправен гръб и почва да те боли. Как няма? Той преразтегнат през цялото време и като го накараш малко да се стегне, да се сложи на мястото си, той почва да боли.